Сега в Събуди се следва разговор за съдбата, каузите, битките, любовта, раздялата, прошката и учителите. Наталия Симеонова и страстите на нейната душа пред Мариан Станков Мундьо. Душата ми, врата без ключ, готова е по всяко време. Наталия Симеонова, телевизионен журналист, майка, човек с активна гражданска позиция, със сигурност човек с голямо сърце, през което минават какви ли не разговори, какви ли не емоции, и хич не е лесно. Кое е трудното? Това, че водя постоянни вътрешни борби и съм най-строгия си съдник. Съвършенство не съществува, но стремеж към съвършенството съществува. Всичко да е наред и да балансираш постоянно. В България особено хората са устроени така, че смятат, че някъде след 50 ти трябва да претърпиш евтаназия и да спреш да съществуваш. Което е смешно. Човек не спира да иска и да има какво да каже до края на дните си. И интересното е, че с времето това, което имаш да кажеш, е много по-смислено. А шансовете да го кажеш все по-малко. Каква беше мечтата ти? Мечтах да стана медик или в крайен случай санитарка, за да ми мирише на болница. Всичко стартира, може би, от анатомичния музей в Медицинския университет Плевен, където мама преподаваше. Тази мечта катастрофира в гимназията. Реших, че няма да се занимавам с медицина. И другата ми фикс идея беше да стана актриса от драматичния театър. В седми клас вече бях тръгнала на театрална студия. Преди това 4 или 5 години свирах на пиано. Малко по-късно открих телевизионната журналистика и си казах, защо трябва да казвам чужди реплики на сцената на някакъв театър, при условие, че репликите може да са мои. И така дойде 88 година един голям конкурс за телевизионни водещи и се явих на този конкурс, който беше в едно такова огромно студио. И през цялото време чувахме от режисьорската апаратна на втория етаж някакви команди и указания, но не виждахме от кой. В края на трети кръг, който аз издържах успешно, слезе Хачо Бояджиев и тогава за първи път видях Хачо Бояджиев. Какво няма да забравиш от Хачо Бояджиев? Голяма фигура. Индиректно то е свързано с него. В периода на обучение ни гостува Кивор Киворкян в студиото и ние някакви зайци, 18 годишни, такива разтреперани, защото самия Кивор Киворкян трябва да интервюираме. И Хачо ни каза всеки да си подготви по един въпрос и Кивор Киворкян отговаряше на нашите въпроси. Спомним си, че при това гостуване на Киворкян той каза, винаги подхождайте към събеседника си с цвете и боксова ръкавица. И винаги му подавайте първо цветето. Иначе никога няма да забравя, когато спря море от любов през 2012 година, единствено Хачо Бояджиев ми се обади по телефона с професионално предложение. То звучеше така, аз не мога да ти предложа парите, които си взимала, но мога да ти предложа 1500 лева и да ти предложа да станеш ко-водещ на Жоро Любенов в Полет над нощта. Тогава му благодарих много и му казах, че няма да приема, но после затворих телефона и много се разплаках, защото така би постъпил един баща. И аз не случайно винаги съм казвала, че Хачо Бояджиев е моя телевизионен баща. И по някакъв начин го слагам толкова високо в йерархията на ценности, колкото баща ми Богдан, моя учител по човечност. Има едно схващане, че философията за живота е взимаме от родителите си. Ти по какво приличаш на баща си Богдан? Бог да го прости, той почина през 2014-та. Мисля, че много приличам на татко по отношението си към живота и към хората. Татко беше известен с това, че е винаги усмихнат, винаги на линия да помогне. По някакъв начин от мама, която е украинка, пък съм взела достоинството. Денис беше казал за майка ми, че 5 минути преди нея в стаята влиза нейното достоинство. Тя е много чувствителен, много деликатен човек. Напълно може да те заблуди, че е корав и труден и костелив орех.
Което пък ме навежда на мисълта, че по това си прилича с Хачо Бояджиев. Защото Хачо винаги е крил огромната си емоционалност. Аз също съм изпитвала на гърба си неговите реплики от типа на какъв е той вчерашен грим, с който си дошла на снимки. Или много са ти малки. Нали? Но аз винаги съм приемала с усмивка този негов опит да размрази обстановката, да замрази обстановката миг преди да започне да я размразява. Разбираш ли? Да. Това е по някакъв начин маска, прикритие. Защото сигурно по-лесно си живее така. Мисля си за много неща. Домашното насилие е твоя тема от 2005 година насам. 11 жени са убити от началото на тази година в България. Очевидно имаме проблем. Но да. Колко голям е той? Независимо от това колко е развита една държава и колко е цивилизовано едно общество, домашното насилие е проблем навсякъде по света. То не избира колко си интелигентен, колко пари имаш. Насилници и психически, и физически има в всеки един слой на обществото. Никоя статистика не е точна, защото жертвите на едно насилие са всички. И насилника в това число. И човека, срещу което е насочено това насилие. И техните деца, и техните родители, и техните брати и сестри, и техните приятели. В един момент може да се окаже, че всички сме жертва на насилие. Това да си пасивен наблюдател на някакво насилие, да чуваш, че в съседния апартамент хората се бият и да си кажеш, ма това е техен личен проблем, е съучастие в криминално престъпление. Убедена съм, че е така. Трябва да променим нагласата си към това насилие. Всички ние, като общество, не да излъчваме страшни репортажи, в които сенки на мъже замахват с ножове към посинели жени. Това не е начин да се справим с проблема. Това е начин да се изплашим от проблема. И да спрем телевизор също е начин. Ако даден мъж започне да ви прави забележка за начина, по който сте облечена, или за броя на приятели, които имате, или за... Има ранни признаци, че нещо не е наред. В повечето случаи обаче жертвите на насилие ги приемат като израз на любов и на грижа, и на загриженост. Аз разговарях с много психолози в последните няколко месеца и един от тях ми каза: ако успеете да изплашите насилниците в България, вие сте решили проблема. И аз му казах: това е невъзможно. Телевизията на първо място изисква огромна чувствителност към живота. Този пилотен брой на предаване, което си направила, всъщност все още няма телевизия в България, която да го е поискала. Така ли? Да. Странно ли е това? Много е неприятен момента, в който се появява маса с тази идея, защото ти знаеш, че бюджетите се гласуват много по-рано. Така е, да. В същото време аз не си представям да стана рубрика в нечие предаване. Желание има, пари няма. Айде, така ще приключим въпроса. Обаче не си се отказал. Най-малкото от чувство за дълг към първата ми героиня, поне този първи брой трябва да бъде излъчен. А тя е много известна българка, която ме потърси сама и която за първи път говори за травмата си. Не само е интересно, че личност като нея е преживяла 6 години на насилие, но е интересен и погледа на психоложката, която коментира тази травма от позицията на човек, който и е преживял насилие, и е сменил работата си от програмист към психотерапевт. Казва неща, които някои мои приятели извадиха телефона и си записаха. Нали? До такава степен полезни. Няма универсална рецепта, както за успешната любовна връзка, така и за връзката, съдържаща насилие. Но във всички случаи разговора помага. That's life. That's what people say. Последната година и половина ти живееш във Флорида. Защо? Да, аз пристигнах във Флорида на 11 юли
2021 и започнах да очаквам моята грин карта там. Повече няма да стоя толкова дълго в Америка, обещавам, но ще стоя задължителните 6 месеца плюс 1 ден, за да взема след 5 години своя паспорт евентуално. Вики ни внесе петиция, защото тя е родена в Щатите и американски гражданин по рождение и български гражданин по произход. Само зелената карта ли беше причината да останеш в Америка? Или това, че има промяна в отношенията ти с Денис Ризов също? Да си дойдем на приказката. Ние с Денис сме заедно от 93-та година. Да. През годините е имало всякакви периоди на промени в нашите отношения. Първия период на промяна беляза нашата сватба през 99-та година и раждането на нашата дъщеря Вики през август същата година. После се разболя бащата на Денис много тежко. От рак. Почина в България, но се лекува дълго време в Тампа, в Америка. Това е друг период, когато Денис замина да лекува баща си там, после се върнаха тук, а той не беше на себе си. След това започна този период, който ти вероятно визираш. Аз визирам периода, който всъщност когато се появи неговата, как да я нарека, връзка. Извънбрачна връзка. Това беше през 2005-та. 2005. Виж, това е преди цяла вечност. Аз реших, че просто е по-здравословно да заживеем моделно. Много приятно си говорим, обаче не мога да забравя, че това е телевизия. Раздвоявам в момента между това да ти споделя някакви неща като на човек и приятел, но се възпирам от факта, че това е нова телевизия. Това какво се е случило? Не е толкова важно. Аз не искам да знам това. И моите интервюта никога не са имали за цел да бъдат жълти. Да. Обаче, жената, която беше в центъра на събирането на толкова много любов, това беше най-тежката част, всъщност. Да. Се оказа предизвикана по някакъв начин от събата. Колко трудно приех тази изневяра? Много трудно приех факта, защото не бях подготвена за друга връзка в нашия живот, която от днешна гледна точка също намирам за закономерна. Има определено количество дини, които можеш да носиш под една мишница. Ако решиш, че нещо вече е решено като проблем, то става големия проблем. Да кажем, че 2005-та, когато сме се разделили с Денис, аз вече съм била спокойна за дома ни общия, за детето ни общото, за връзката ми с Денис, която никога не е страдала от липса на разговор или от липса на секс. Всичко като че ли беше наред. И в един момент усетих, че тишината помежду ни започва да тежи. Ние гледахме някакъв филм и аз усетих някаква тежест във въздуха. Тогава беше на един мой рожден ден. Помолих Магърдич, ако е толкова добър продуцент, да ми осигури 2 седмици почивка. Заминахме за Тампа и там научих за другата жена. То не беше просто другата жена, а беше проблем в нашите отношения. Денис ми каза, аз съм болен, дай ми малко време да оздравея. И аз чаках една година, която беше много трудна, защото аз продължавах да работя, продължавах да лекувам човешките отношения в моята работа и се опитвах да водя разговори с Денис до мига, в който усетих, че просто ще експлодирам. Вероятно, той усещал същото, защото в един момент, 2005-та, просто излезе от нас и повече не се прибра. Но всичко е важно. Аз не мога да ти кажа основните факти, без да ти спомена подробностите към тях, както правя в момента. Така че ще спра този разговор. Защото не е честно. Нито към теб, нито към хората, които ни гледат, нито към Денис и към Вики. В какви отношения сте днес? В прекрасни отношения сме днес. Нашите отношения по никакъв начин никога не са прекъсвали, защото ако бяха прекъснали, ние щяхме да се разведем. Денис е много лек човек. Той не понася драмите, не понася проблемите и по някакъв начин ние сме ги изговорили нещата. По някакъв начин аз получих неговата молба за прошка пак на майтап.
той ми се извини за нещо дребно, аз му казах, като каза, извинявай, си мисля, че ти никога не си ми искал прошки. Той вика, е как да не съм ти искал прошка? Толкова пъти съм ти искал прошка и самия факт, начина по който се държа, не е ли достатъчно извинение към теб? И аз му казах, ами не, разбира се, че начина по който се държиш е много важен, но с думи прошка не си ми искал. И така, ми прости ми тогава. Прости ми, Натал Акбар, и падна на колене. Това беше в Тампа сега и се разсмяхме и така приключи цялата тая драма. Беше ли важно това за теб? Ами важно е да се поиска и с думи. Не поиска на прошка не се дава. От тази гледна точка беше важно. Защото аз отдавна съм му опростила. Нали? Излишно е да ти казвам. Самия факт, че детето ни не ме е виждало да плача или да кажа една дума за него, означава, че аз съм опростила още преди да се опитам. Трудно ли обаче се дава тази прошка? Знаеш ли, ти ме навеждаш на една друга мисъл, че аз пък никога не съм имала момент, в който да поискам прошка на Денис. А има ли за какво? Да му... Разбира се, че има за какво. Там, където има проблем между двама души, със сигурност има вина и на двамата души. Най-малкото аз съм виновна пред него за това, че в един определен етап от живота си съм наклонила везните повече в посока работата или в посока детето или в посока родителите ни и съм го накарала да се чувства нещастен, да потърси щастието някъде извън мен. Изкушавам се сега да махна микрофона и да поискам прошка на Денис. Просто да избягам от твоето студио и да поискам прошка на Денис. За мен смисъла на идването ми днес в твоето студио, освен твоята личност, беше факта, че за първи път ми мина през главата мисълта, че аз също трябва да искам прошка на Денис. Как гледаш на славата? Спокойно. Въобще не съм от хората, които заживяват в аквариума на славата. В кои моменти в теб има тишина? За разговорлив човек като мен, твърде често има моменти на тишина вътре в мен самата. Защото най-трудно е да избереш какво да кажеш. И това изисква много дълги моменти на тишина. Дори по някакъв начин, пътувайки насам, си мислех за няколко неща, които обязателно трябва да спомена. Примерно за Хачо стана дума от само себе си. За Денис и Вики се надявах да не говорим, но съм осъдена на това да говорим и за тях през призмата на някакъв интерес. Аз си давам сметка, че е много интересно как сме се разделили, пък после сме живяли година и половина заедно в Америка, но това е много страничен поглед към нещата. По някакъв начин ние не сме спирали да живеем заедно, дори в моментите, в които не сме спали в едно легло. На финала въпроса, който винаги задавам. Ако беше Господ, какво щеше да казваш за Наталия Симеонова? Ако бях Господ, щях да погледна снисходително надолу, да поклати глава и да каже, ей, много старателна ученичка. Това е много хубаво, между другото. То е много тъпо. Не. Така винаги ли си била такава? Ами, синдрома на отличничката и ти винаги. Си такъв. Какво се правиш, че не си такъв? Искам да бъда да изглежда малко като хулиган, да си признае. Не ти се получава. Извинявай. Добре. Благодаря ти много.